предаване по Кода Спорт. Днес гост в предаването е господин Калян Панайотов, който е председател на Регионалния съвет на Българския футболен съюз за Бургаска област. Здравейте, господин Панайотов. Това път гост е силно казано, това е домакин по-скоро. Така да бъде. Така да бъде. Той е гост на предаването, ние сме гости в неговия офис. Нека започнем така, как виждате в момента нивото на регионалния футбол, кои са най-непосредствените задачи и така смятате ли, че нещата може да се надграждат? На този етап и като си има предвид и тежката ситуация, която е не само в България, на този етап регионалния футбол е на едно добро ниво. Имаме достатъчно отбори, направени са една областна група, вече са регионални, не се бъдат областни, една регионална група, две, Б и вече деца, младша, юноши, старша сме направили региони Ямбол и Сливен, където са 11 отбора. И вече 9, 7, 2 петиции, така че като масовост е добре, има какво да се надгражда. Срещал съм се с доста кметове от областта, които са готови да помагат за развитието на футбола, но не могат да намерят организатори да са самите села, да организират младеща и да участват в първенството. Така че има какво да се надгражда. Разбира се, преди мен има много повече отбори, но вследствие кризата, която е в момента. Колко отбора отпаднаха заради коронавирус кризата? Нямаше отпадащи. В какъв смисъл? Колко отбора да финансово не издържаха? Финансово не издържаха. И ми отказаха се два отбора. Да, два отбора се отказаха, но за сметка на това вкарахме два отбора. Нови Българо направиха и още едни, да. И Ябълчево направиха отбор. Така че не, единствено ме изненада по море, че нямат мъжки футбол, но това е решение на ръководство. Те като се, мисля, че като се оправят финансово, ще тръгнат отново да развиват мъжки футбол. Конкретно за Поморие имате доста тясна връзка. Как се обяснявате там събитията? Ими в Поморие те са, пак казах, в зависимост от финансовата рамка на общината, тъй като бюджета сигурно е намален на общината и са решили да няма мъжки футбол. Това си тяхно решение. Никой може да се бъркаме. Да, действително така проблема е всъщност и лошото е, че Поморие се игра с дълги традиции. Не, Поморие футбол е имало и ще има. Няма, аз мисля, че няма да трае дълго това положение. Още повече и кмета е запален по футбола. Мисля, че още до година ще реагират и ще го решат. Давате надежда за поморийския футбол? Естествено. А какво е състоянието на спортната база на ниво областни и регионални групи? По ваша преценка? Значи, по моя преценка има още какво да се желая. От гледна точка към топа вода фактически са влекални, но горе-долу на регионално ниво е добре. Ние сме съсредоточили, примерно в Руен играят 4 отбора, в Равда играят 3-4 отбора, така че гледаме където има база там да се провеждат мачовете, футболните срещи. Сега в Царево ще възникне един малък проблем, тъй като ми казаха, че започват строеж на зала, спортна зала, ще събарят съблекалните и съблекалните ще бъдат вече в новата спортна зала, докато трябва строежа, там ще бъдат обезпечени с фургони и там ще е малко проблема. Бъда разговори за вода, да се осигури туалетни и така, за да може да се провеждат нормално срещи. Царево, всъщност той ще бъде точно отзад до Горичката? Не знам, ще и другата седмица мисля да отида до Царево, да се срещна там с кмета и да разговаряме, да видим как ще го решим проблема. И понеже стана въпрос за Поморие във връзка и с регионалния футбол, Свети Никола пробиха така, доколкото е възможно, за Купата на България. Не успяха да докарат Лудогорец, но
все пак изиграх един не лош матч с отбор от втора лига. Имахте ли възможност да го гледате и вашето мнение? Да, вчера бях на матча, гледах го. Е, те, моето мнение, те класите са... Разликата е огромна. Това е професионален отбор от Б-група, който води редовни занимания и отбор, който се събира от неделя на неделя. Няма как. И то просто няма как да стане сравнение. Средя, че и ти беше на матча, видях го, разликата е огромна. Но те си дадаха момчета, каквото могат, играха на 100%. Нормално. Нормално, няма какво да очаквам. Щеш да бъдем... Е, очаквах много да бъдат. Значи в турнира Купа България се получиха изненади, но В-Б група, да, те там в В група вече водят подготовка, там по-мога се посочи изненади. Разликата тук, разликата. Няма как да стане. В много държави аматьорският футбол е фундамент на професионалния футбол. Мислите, че България е така? По принцип трябва, това е основата. Визирам Германия, Франция, Англия, където много често футболисти излизат от 5-6 дивизия, стават добри играчи прямо в професионалната първа-втора дивизия. Визирам Джеми Варди, дори прямо. Сега тук в България примерно е Христо Стоичков, нали? От Хармали изкочи, тръгна Марица, Хармали и оттам изкочи. Но... Да, той играва в Заводски. Да, той играва в Заводски отбор, когато беше наказан, решен от състезателни права, тогава нелегално игра. Той нямаше право още да играе футбол. Да, но смятам, това беше това, нивото като цяло беше добро. И като цяло, виж сега, преди 10 ноември футбола беше на съвсем друга основа. Имахме спортни училища, децата играеха от малки на улицата и по площадките и там се създаваха в училищните дворове, там се тръгваха. И футбол организиран започваше да се играе от 14-15 годишна възраст. Ние сега свалихме много долу пирамидата, много ниско основата на пирамидата, почваме ги от детските градини. И минаваме вече футбол 5, 7, 9, то това е добре, ама в един момент той като стане на... Това е мое мнение, разбира се, като стане на 15 години, когато трябва да започне да играе вече организиран футбол, нали, почваме ги от 15, 17, 19, то вече почти се е пренаситил. Детето се е пренаситило и някакво друго развлечение като го дръпне. И доста талантливи деца, тая възраст между 15 и след 17 години най-вече, спират с футбола. И точно тогава трябва да почват да надграждат да дигат? Трябва, но според мен детето се пренасища от това. Така е, не е само пренасище. Това е интересно мнение. Тоест, можем да разберем, че вашето мнение е, че примерно няма нужда толкова рана специализация. Ние от детските градини ги започваме. Аз мога коментирам точно така. 4 годиш. Преди години, преди 90-та година, да. Сега е така, спорта училища се приемаха 5-6 клас. Точно. А, така, то почва 4 години. 14 години като стане и като тръгне да играе вече да играе в футбол 11, и точно тогава на 14 годишна възраст започват турнирите на БФС официалните. Той е играл 10 години футбол. През тези 10 години треньори, родители са го натискали, играе и би и така, така. Което е много голяма глупо за мен. И те за това и нали, от една година махнаха резултатите в 5-9 и 5-7-9. Но да, и класиранията. Не, резултати има, но махнаха класиранията. И за мен това е. Иначе, но пак сега го няма футбола на улицата или поне аз не го забелязвам. Няма го, къде да го забелязваш, то е от детската градина, го взимаш, ти ва тренира и го прибираш вечерта, къде да играе, въпреки че там вече ги учат, играят и не знам, гонат резултати или класиране ли, като тият на турнири, не мога да, там вече зависи. Не знам, аз си спомня преди години. Играеха се между боковите пространства, по училищата се играеха, слагаха по две чанти и си правиха врати. Точно, играе където нямаше голямо пространство, се играеше така наречения вакуум за гол. Те, да, така не мисли. Не така беше, но сега... Но това се беше фундамент, естествено фундамент. Измениха се нещата и е нормално. Сега, това няма...
Да, измениха се. Не е лошо, правят се терени, правят се бази. Да. Но за мен е децата се пренасищат на тази възраст, вече 15-16 години и вече след това нещо друго им привлича вниманието и спират. Ако минем една стъпка по-нагоре от изцяло аматьорския футбол към полупрофесионалния В-група, доскоро бяхте свързан с Черноморец. Как виждате ситуацията? Там ще могат ли най-накрая кулите да изпълнят целта си с влизане в Б-група или втора лига, както е сега? Аз мисля, че би трябвало Черноморец тази година да няма проблем за да влизат в Б-група. Проблема е, ще им дойде след това. След като станат първи, тогава идват проблемите, защото Черноморец нямат база. Нямат терен, на който да играят в Биро. За да се лицензира този терен на стадион Черноморец, трябва да се хвърлят и ни средства, след което вече бюджета трябва да се удвои горе-долу, за да могат да играят в Биро. Значи две група е полупрофесионален футбол, нали така да говорим, въпреки че трябва да е напълно аматьорски. Полупрофесионален. Когато влезе при професионалистите, вече се вдигат разходите и ако нямаш осигурен бюджет, почва да става трудно. Аз мисля, че там е друг проблем с базата на Черноморец. Въобще не е точно става въпрос за спорта, ако е Черноморец, който много става болка. Там терена, цялата база е апортирана и в дружество, което е в състояние на фалит. Има вече синдик, предстои разпродажба, даже общинския съвет излъчи група, която да преговаря с кредиторите. Там мисля, че също е сериозен проблем. Проблема е сериозен, но аз доколкото знам, са започнали някакви контакти между двете. Основният кредитор е фирми, свързани около господин Съдов. Мисля, че са започнали някакви контакти и смятам, че ако постъпят разумно и двете страни, ще стигнат до разбирателство. И след това ще е проблема да се построи наново тази база, която трябва да стане, може да стане един много модерен комплекс. Това вече е в по-дългосрочен план. Да. А в сегашното състояние стадион Черноморец не може да вземе лиценз за втора лига? Според мен срещу едни 150-200 хиляди лева. Значи трябва да се направи ограда, да се огради целият стадион, трябва да се направят за журналисти, трябва да има за лекарски кабинет. Там на първо четене, нали така ви ги казвам, това струва пари. Някой трябва да инвестира, за да се случат нещата. Другия вариант е да отидат да играят на някой лицензиран стадион, като Лазур или Созопол. Но то си губи... Губи са целия смисъл на влизането. Не е за Лазур, е бургаски стадион сега, дейте. Бургаски, който обаче исторически е свързан с градския съперник и феновете на Черноморец, няма какво се заблуждава, няма да приемат тук така от стадион Черноморец да отидат на стадион Лазур. Да ти кажа честно, прав си, но аз съм виждал мой човек, който играе Черноморец, седва 15-16 и души на Лазур. Да, бе, те тогава имаха... И с Хево, и с Болко също. Толкова, защото входа беше свобода. Но така ли е, че това си на стадиона, не? Да. Както и това си на стадион Черноморец, като е. Но така ли е, че ако стадион Черноморец го вземе и придобие общината, дано да се случи, аз не мисля, че ще си казва стадион Черноморец, аз мисля, че бъде Бургас Арена, примерно, и ще играят всички бургаски отбори. Като казвате това, има, чул съм вече доста идеи, така доста хора са го споделили, да се направи един бургаски отбор под името Бургас. Вие как виждате тази, за мен е екстравагантна идея, но... Вижте, няма нищо екстравагантно, има реалности. И това е мое мнение, пак казвам, има реалности. Дайте да съберем бюджетите на двата клуба. Нали, които са Нефтохимик и Черноморец. И ако ги съберем, те, аз съм сигурен, че няма да надвишават 1,5 милиона. И двата, не знам, би... Да, ще кажете,
толкова гол. Трябва да са. Даже за Непихмик е много неясно. Аз точно това ще я кажа, че... Добре казвам, миналата година, примерно, те са изхарчили. Примерно, нали, към 800 хиляди, Черноморец са изхарчили към 500-600 хиляди и се събират 1,5 милиона. 1,5 милиона е бюджет за един отбор в Бегро, за да направиш един стоеностен отбор, за да е отбор, който, нали, да може да се бори за влизане в първа лига. И това са реалностите на този етап в Бургас. Други някакви средства, пари, виждате ли откъде да ще дойдат и как ще дойдат? Аз се сещам пък за друг вариант, който вече мина по реда се с ПФК Бургас. Тогава и Нефтохимик и Черноморец бяха в криза и не можа да консолидира бургаската футболна общественост. Не, ПФК Бургас беше мастер. Да, но именно с тази идея се прекръсна. Бургас да се консолидира бургаската футболна общественост. Не успя. Не, вижте сега, тук говорим за различни неща. Тук говорим, едното е да се направи, ако иска в Бургас и тук в областта да има отбор в първа лига, трябва да се съберат нещата да се случат. Ако не, всеки ще дърпа единия наляво, другия надясно и кой докъдето е докара, но ще бъде има сансьори. Това е, няма в момента на този етап в Бургас, няма средства за два отбора. Ето Нефтохимик влиза, излиза, влиза, излиза. Черноморец дано да влезат тази година и да намерят да тръгнат. Няма лошо. Но те така или иначе ще имат проблем къде да играят. И както казваш, че няма да припознаят стадион Лазур, значи трябва да играят извън или пък да хвърлят пари в нещо, което не е ясно. Нали? Това ми е, както каза Жоро, това ми е неясно съдбата на стадион Черноморец, не така. Те нещата, бомбите бяха заложени доста отдавна. Това е друга тема. Но добре, значи разбирам това, което вие казвате, че действително ресурсите в момента са твърде ограничени, но по тази логика трябва да заличим историята на двата клуба. Ма защо трябва да се заличава историята? Те ще си останат да си работят според с школи и с това, ще дават основата отдолу, а пък да. Не, а така, ако искаме да има силен отбор. Нали, тоест, Бургас да излучи един отбор, който да обедини всички ресурси. Еми естествено, пък вече школите на Черноморици, на това те си сенецета, те могат да си работят и да си вадат кадри и да си таковат. Това е интересно. Няма да стане, като стане 15-16 годишен, баща му го фаща за ръката и да го кара в Разград, в Стара Загора, в Пловдив, в Ботев. А децата ще си стоят тук, защото ще знаят, че имат бъдеще тук. Има отбор, който беше 5 години. Да. Спорт училище излъчваше основно кадри за Черноморец, много по-късно имаше и за Нефтохимик паралелки. Дали, аз пак казвам, това е мое мнение. Феновете знам, че няма да го възприемат, но... При всички случаи няма да го възприемат. Не. Аз съм наясно, че няма да го разпределят. Но ми питате как може да има. Нали, това е в момента на този етап. Това са реалности. Ни казвам и кои се ползвам. Каква е реалността в момента, а не... Иначе пак два отбора, няма лошо. И за да минем още една стъпка по-нагоре в бургаския футбол, Нефтохимик е за момента единствения отбор от Бургас, не от региона от Бургас, който играе професионален футбол, само че там сигналите са много тревожни. Сега е уволнение на старши тренер Виктория Павлов. Вижте си, аз чувам както бас, даже Жоро трябва да е по-запознат, защото той е по-близко там до Нефтохимик, ти си до Черноморец. И така сте се разделили. Една не разкривам. Да, вие сте се разделили така и така няма лошо. Но реалностите са такива. Нефтохимик няма финанси, какво да правиш? Те сега са добре, че два отбора спряха. Единият отбор Горна Оряковица заявява, че играе само с юноши. И фактически остана да изпада един отбор. Значи малко от малко, ако се намерят някакви финанси, аз мисля, че могат да спасат положението. Всичко е въпрос на... И стигаме до финансите. Нали? Съвременно футбол всичко опира до там. Еми, затова си изказах мнението за Бургас. Ако искаме да гледаме отбор в
първа, втора лига силен и в първа лига отбор, това е на този етап. Пък след това да се случат нещата и да пак могат да се стремнат двата отбора. Това ни пречи. Това не дори имаше време, да ти много да помниш, имаше два отбора български, това група. Имаше... Митичните времена на Продучанов и Дражев, да, за които се носят легенди още. Имаше, имаше, но тогава времената бяха други. Бяха други, но града не беше по-богат. Нито държавата беше по-богат. Но структурата на финансирането на клубите беше по-различна. Еми, точно. Така, че времената бяха други. Напротив, защо Бургас не е бил? Тогава Бургас, нефтозавода, колко хора работиха. В пристанището беше едно държавно, колко пак имаше работещи хора. Има разлика сега това. По-различно е по-късно Митко Събев даже доста пари. Ми... Макар че е доста охулван, нали, отричан. И след него... Последният футболен... Мохикан. Митко за Бултас, който даже не е към Събев за пари. Да, бе, наистина, да. Допреди конфликтите там с Денис Ершов, Бога го пусти. Да. Петро Охолник отделяше сериозни средства. Включително и за Поморие. Точно, Поморие беше и сатилият. И дори стадионът беше направен по проекта по същия начин с частно партньорство, публично частно партньорство. Точно, точно. И там се получиха, интересно, Поморие се получиха нещата. Ми, тук в Бургас закъсняха малко нещата, тъй като имаше обжалване на процедурите. И те, докато излезат строителните разрешения, удари в кризата финансовата, оттам конфликта се получи между двамата съдружници в Петро и оттам тръгнаха нещата назад. Но това е. Аз след Митко Събев няма кой да излезе и да дава такива пари за бургаския футбол. Това е. Че да съжалявам, че толкова крупно няма кой. Не, Павел Бушнаков се опитва по манското може, но колкото виждаме той е. Да, господин Бушнаков даде доста средства да спаси бургаския футбол, но ето сега и той е хулен. Това си... Ами той Георги Самуил да е доста средства прямо за Ботев, и той е хулен. Ими, ето тото как да стане? Няма как да стане. Да не говорим за големите клубове там, където е. Значи в футбола има една максима, значи като тръгнеш преди да се занимаваш с футбола, си богат, но безизвестен. Като започнеш да занимаваш с футбол, ставаш богат и известен и накрая вече ставаш само известен. В лошия смисъл на думата, хулите. Това е лошото за България. И понеже Жоро спомена пак за големите клубове, случи се нещо, което от 10 години е ставало в България. Два отбора в групите на Лига Европа. За кого приятна новина, за кого неприятна? Вашето... Аз мисля, че тя е приятна за всички. Значи, не, за всички със сигурност. Защо? Тя е приятна. Защо? Какво ти кажеш, за Левски случая, тези няма отгоре с представят това на Левския Добре, дори... Литекс и отгоре с какво? Добре, бе, дори и да е Литекс. Дори и да е Литекс, няма значение. Значи, ние говорим сега за българския футбол. Това е много добре за българския футбол, от една страна. Добре е до толкова, доколкото, нали, ще дойдат и чужди отбори. Те вече публика разрешиха да се влиза и даже на мача с Унгария ще има публика. Около 12 хиляди би трябвало по-лежи. Да, което е добре за нас. Ще има ефект от домакинството. Не ще губим домакинството. Така, ще има ефект от домакинството. И ще дойдат чужди отбори, ще се докоснат до големия футбол, нали, дори и нашите. Това е добрата страна. Лошата страна е, че вчера в двата отбора колко българи играе. Са били ги заедно. Може би 4. 5 или 6 бяха. 5. И влезе Ахмед, останаха 6. Ето Ахмед е свързан с българския футбол. Това е... И с Поморие, откритие на Марино Рачев. Това е лошата новина. Другата е много добра, радостна е, защото все пак българският зрител ще се докосне на живо до европейски футбол голям. Ами да, само че ти засегаш проблем, който е натрупан с годините. Няма наши кадри, действително няма наши кадри. Ето в случая мога да адмирирам това, което правят Левски. За две седмици. Левски и Славия. Също. Нещо по Левски е съвсем песен. Те просто трансформираха политиката си за няколко месеца, което бало. Налагат първо български футболисти, второ левскари, правят си клубна политика, но най-вече най-важното е, че са българи.
Да, ами то тогава ще имаме и силен национален отбор. Сега не може. Най-силните ни отбори играят трима. Радост ме е за Доминик Янков, който ето вижда. Пуснаха на ложа. Хвана случайно се според тръгна, тръгна момчето, хвана си шанса. Окей, има другите им. Другите им юноши митарстват из другите отбори, те го преотстъпват къде в Дунав, къде в Етър, в Арда, някак ги напред. Да, да знам, че децата получават по 3-4 хиляди евро на месец, някакви ненормални суми за това. Едва ли стоят повече от нашото момче? Еми под дърво е към авторска заместник на Марселин, ето им го. Българско момче от школата. Само че те го пуснаха, аз пак твърде, че това би стана случайно. Пуснаха, защото тогава нямаха футболисти. И той хвана шанс. Но защо не използват швен да тренирате момчета шанс? Аз съм сигурен, че ще се го хванат. Ако не всички половината. Аз приятно ми занимавам от Йомов. Йомов, който беше в Славия и го привлекаха в ЦСКА. Твоя ЦСКА. Както каза. Твоя ЦСКА. И той също играе доста добре. Ключи са много добре. Амбицира се, да. Въпреки, че той е продукт на Левски и е внук на един много голям Левска. Това е базов. Няма значение. Важно е. Грешка на ръководство на Левски. Аз се радвам, че се дава път на българи да играят и да се развиват, за да може да имаме силен национален. Всички случаи аз се радвам, затова казвам още веднъж. Може да съм от моя ЦСКА, но адмирирам какво се случва в Левски. И в Славия. И в тези отбори, които намагат български момчета, и значи трябва да адмираш ЦСКА 1948. В това отношение ги адмирирам. Стигна се в подводни мини. Ими там са пък изцяло само български. Банално ми корени сваляш под мина, както да е. Не съм клипан. Да, в това отношение ги адмирирам. Ако това искаш да чуеш, чуеш. Добре. Казах в това отношение. Друго отношение няма, не ми се влиза в... Те не са и безмислени, но... И така може би като национал Банатов нещо позитивно за българския и българския футбол като цяло. Позитивно за българския футбол, значи моята работа е да развивам и да спомагам за развитието на масовия футбол. Но ще се радвам, ако се намерят спонсори и за двата отбора, да тръгнат да правим професионален футбол, защото само така няма да бягат децата от Бургас, ще си остават тук. И другото, което е да се разрешат проблема с базите, защото това е една много тежка тема за базите в Бургас, но аз мисля, че пак към, даже съм и убеден, че ще се стигне до някакъв консенсус между страните за базата на Черноморец и оттам нататък да се реши проблема. То няма да е с магическа пръчка, нали, за до една-две години, но близките 4-5 години да се реши този проблем един път за винаги, да имат къде да играят професионален футбол отборите. За националния отбор ще стискаме палци на 8-ми, да могат да... Наближава по малко от седмица. Да, да могат пак, коментираме го преди малко, че плюс това, че има публика и ще могат да се използва домакинството, за да публиката да помогне. Но няма да е достатъчно, нали? И ако прескочим пък в Унгария, ще чакаме другия побой да видим как завърши. Хубавото е, че пак сме домакини отново. И само така може да тръгне футбола, да отлепим от дъното, да се класираме за някой голям форум. Иначе ще си продължаваме по този начин. Ще изчакаме и конгреса на 11 декември, дано да се случи да се проведе, нали, нещо, установка, за да не вземе да се промени. Да видим какво ще се случи там и да почнем да отлепяме. Вашия фаворит кой е? Аз не мога да кажа кой е фаворит, защото не знам кои са кандидати. Вече официално. Има излъчен един такъв от региона, който го познавате доста добре. Значи аз пак казвам, официално няма подадени кандидатури, нито една. Официално говорим сега. А не официално? От неофициалните, кой виждате като... Той е разбрах колко най-добрия вариант. Много добре. Много добре. Вижте, айде.
Първото, което аз нямам право да давам мнение, аз не гласувам. Аз не гласувам. Нямам право да давам мнение, да насочвам, нали, хората, които са. Ако е. И мога да ви отговоря на този въпрос, след като видя кои са официалните кандидати, тогава, когато се подадат кандидатурите. Добре, оставяме с тогава вратичка за второ предаване, като се появят официално кандидати. Тогава вече да чуем и платформите, да видим кой с какво излиза, с какви предложения. Биш казал Стоичко, бог масите да видим. Точно, да, да, да. А той се така много точно се изказва понякога. Но това е, като видим официалните кандидатури, те има точно горе-долу един месец да излезат. И тогава да видим какво мислят да правят, нали, след като вземат властта, тогава вече може да коментираме. То, сега има за сега двама, които са заявили. Господин Портучалов и господин Христов, президента на Марица. Друг официално, аз не знам да е заявил. Той, да. Появи се нещо, не е. Какво? Забрах. Имаше някаква трети фигура. Не, аз знам само за президента на Марица първо и след това господин Портучалов. Може да и Ивайло Дражев също. Ивайло Дражев може би да търси отбор, който да му издигне кандидатурата. Това си напълно нормално. Всеки може, ако искаш, ще ти намеря клуб. Тук са при мен и клубовите. Зайчар. Кой да хвали? Да ти издигне кандидатурата. Ма не, аз, значи всеки клуб, пуста, всеки клуб може да издигне кандидат. И всеки клуб... Аз спомням много добре, че Бог прости Димитър Божидаров беше издигнат от Тривия, беше на 99-та година. Да. Бе, да, скоча, даже искаше да сваля батито. И женския футболен клуб Бургас може да издигне. Кой може. Трябва да гледа дали са членове само. Трябва, всеки член на Българския футболен съюз може да издигне кандидат. И всеки член разполага с един глас и това е това друго, което е, което се случи. Добре, благодаря много. И аз ви благодаря, пожелавам успех на предаването и до нови срещи, мисля, че... Благодаря. Това не беше приятно. Да коментираме следващия път бургаски отбор в А-група. Първа ли да се случат нещата? Не знам кой ще е това следващия път, обаче тогава... След много години трябва да се видим, сме живи и здрави. Не, може да е скоро, няма. До година няма да е със сигурност, както са нещата. Еми защо, че на Морецко влизи бе група и намери финансиране, може и... Нефтохимик също. Добре, може ли влезе Нефтохимик преди 4 години? Е, може ли? Да, да. Как влезе? Знам, че може да е, сега нямаше нужда. Еми, сега там е... Друга работа. Окей, ти Лохо Горна влезе по същия начин тогава. Друга работа е, да влязах. За случая ЦСК, окей, аз съм си казал мото мнение, няколко го коментирам повече. Добре, благодарим много още. И аз ви казвам, благодаря.